След малко ще станеш свидетел на раждането на една нова легенда. Една тема, 4 в гореща мисловна битка. Ти може да си един от тях. Контрапункт започва сега! На живо от София започва Контрапункт. Посрещнете водещите, секундантите на словесния дуел, реферите на честната игра, съдиите на вечното дерби. Контрапункт. Да чуем аплодисментите ви за Пламен Митев и Николай Емил Шопов. Добър вечер, уважаеми зрители! Ти не си поредния нищо не значи зрител, а ние не сме поредното телевизионно безмозъчно предаване, което ще убие част от живота ти. Добър вечер и от мен, уважаеми зрители. Ти и твоето мнение сте важни за нас. Ако ти стиска, не сменяй канала. Контрапункт е твоя мегафон. В Контрапункт ти може да изкрещиш това, което мислиш, и твоят глас ще бъде чут. Всяка седмица ще ти хвърляме ръкавицата. Ще мятаме по една тема, по актуален, наболял проблем. Очакваме твоето есе и твоята гледна точка. За или против. От теб се иска да не спиш, да мислиш и да ни изпратиш това, което си написал. Вярваме, че си заразително убедителен, нахъсано безпощаден и търсиш истината до край. А ние търсим теб. Ако се дуелираш с мисли, ние ще ти дадем шпага. Ако си интелектуален гладиатор, ние ще ти дадем арена. Спокойно няма да те хвърлим на лъвовете, сам ще ти осигурим известен самишленик, известна личност, с която ще защитавате вашата обща битка срещу противниковият отбор. Почнах вече да правя лапси от самото начало, от първото предаване. Нищо. Съвсем не е случайно, че стартираме точно в Деня на народните будители. Като просветители, ние от Контрапункт искаме да събудиме вашата съвест, за да изразите гражданската си позиция. Предстои да обявим първата тема на Контрапункт. Темата, която днес ще развее флага на войната. За или против въвеждането на образователен ценз при гласуване? Гласуването трябва ли да бъде право на всеки? Или трябва да е привилегия само на образованите? Над 50 души ни изпратиха есе по темата. Селектирахме 10 най-добри есета. Авторите им сега са тук в публиката, разпределени на 2 отбора. За и против. След малко ще ви представим известните ни гости. Те ще изтеглят по едно есе и ще го прочитат на нашия люлеещ се стол. Да видим дали тезите им ще се разклатят. След прочитането на есетата, двамата автори победители ще бъдат поканени да се качат на сцената и да вземат мястото си до гостите ни. И така, съвсем скоро първите 2 двойки ще влязат в битката. В търсене на истината на живо тук пред вас. Ще се лее мисъл. Разбира се, че мисъл ще се лее. Нека първо видим видео по темата. Правата на всички граждани са равни пред закона. Конституцията на Република България не допуска ограничения на правата или привилегиите, основани на раса, народност, пол, етническа принадлежност, произход, образование. Аргументите за въвеждането на образователен ценз при гласуване обаче напоследък се увеличават вследствие на търговията с гласове, която се упражнява предимно сред неграмотната част от населението. В районите с преобладаващо такова население се наблюдават и най-много нарушения в изборния ден. Основният мотив за въвеждането на образователен ценз при гласуване е, че дори за издаване на свидетелство за управление на автомобил се изисква основно образование. Не би ли трябвало да бъде приложено същото правило и когато чрез пускане на гласа си ние активно участваме в управлението на държавата? Ако пък е така, честно ли ще е това спрямо тези, които по една или друга причина не са имали възможност да получат образование? Трябва ли те да бъдат lишени от правото да участват в управлението на държавата, чиито граждани са? Aşağı Voden'in can kardeşlerime iyi akşamlar. Искаме извинение! Става въпрос за един добре организиран, добре премислен сценарий.
Време е да разбулим мистерията около звездните ни гости днес. Да вдигнем завесата и да разкрием кои са те. Тя е морска нимфа, родена през 86-та година в Бургас. Завършва висше икономическо образование, което в момента и помага да изчислява безупречно калориите, които трябва да приема на ден. 5 години е живяла и работила в Гърция, като пиар на местно списание. Но скоро намира мястото си, а то е некъде другаде, а на първата страница на списанията в България. Ние сме и благодарни, че никога не се е притеснявала от волотата си и още по-благодарни, че да я е демонстрирала смело пред камери и обективи. Първата си гола сесия прави на 18 години за Playboy, което я превръща в най-младото зайче на страниците. Първоначално се снима без знанието на майка си. Мамо, моля те, не й се сърди. Тя е родена за това. Нейн е и рекорда за най-бърза фотосесия. 40 минути за списание Максим. Както пред камерата, така и в леглото тя няма задръжка. Тя обаче има награди и постижения. През 2009 година печели конкурсите на Playboy, Miss Playmate и Playgirl 2009. Става популярна след участието си в реалити форматите Бягство към победата и V Brother 2012. Тя чете Пауло Коелю. Тя е лъчезарна, позитивна, усмихната, купунджийка и с добро сърце. Тя защитава позицията, че в България трябва да бъде въведен образователен ценз при гласуване. Нейното име е Златка Димитрова! Здрасти, Злати, заповядай. Злати, здравей, много ми е драго, че си тук при нас, заповядай. И благодаря за поканата. Много се радваме, че я прие. Разбира се, с удоволствие, имайки предвид темата. Заинтригуваме. Добре, супер, добре дошла в нашото студио и нека видим твоя опонент. Следващият ни гост, уважаеми зрители, е един софийски гамен, роден през 70-те години в София и е вечно изкушен от думите. Като ученик Денем учи в Националната природо-математическа гимназия, а вечер пише своите стихове по тъмно. И въпреки, че връзката му с перото се оказва успешна, той решава да изневери с медицината, докато следва той се пробва и като дърводелец, анкетьор, санитар и, внимание, уважаеми зрители, като медицинска сестра. Но думите не го остават на мира. Работи като психиатър и пише за редица известни вестници и списания, сред които са Сакс, Егоист. Учредява заедно с група водещи сценаристи и сдружение на българските телевизионни сценаристи, уважаеми зрители. През 90-те години участва активно в политически протести и получава присъда за дребно хулиганство, поради това, че е запалил огън на площада пред сградата на Народното събрание, заедно с не кой да е, а разбира се Мартин Карбовски. Защитава позицията, че не трябва да бъде въведен образователен ценз при гласуване. Колега, ще прекъсна. Така или иначе този анонс е доста труден. Тук-що колегите ми съобщават, че за съжаление, въпреки желанието на господин Терзийски, той е възпрепятстван да присъства днес в нашото студио, което ние му благодарим за това, че той имаше желание да бъде тук днес и наистина искрено съжаляваме, че не успя да дойде. И си запазваме правото да го поради ред причини. Пак. Да. В този случай колегите ми съобщават, че можем да поканим тук на сцената човека, който трябва да поеме тази отговорност, а именно главният редактор на предаването. Дами и господа, моля посрещнете, моля, Бетина Мутушева! Бети, здравей, заповядай. Изключително ми е драго да те видя тук. Това е абсолютно извън сценарий. И очевидно, да. Това ще видим какво ще направим това предаване. Иска на живото предаване. Това днес ще се дуалират, така да се каже, Бетина Мутишева и Злати. Така че им пожелаваме успех. Аз само искам да попитам Злати да ми каже накратко, защо избра да защитаваш тезата за? Ами, аз избрах да защитавам последната причина. Да ми бъда супер крайна. За да ни казвам, че е задължително, според мен е съвсем нормално да бъде въведен такъв ценз. Не може гласовете да се остават в ръцете на хора, които не са компетентни, хора, които дори не могат да прочетат една бюлетина и хора, които не са наясно с нито една платформа. Дали ще бъде реална тя или не, няма никакво значение.
Важно е да знаят Добре, какво Злати. искат да кажат политиците. Добре, мерси, после ще има доста време, в което Бети, аз преминавам към Бети, тъй като мен много ми е интересно, тъй като Калин трябваше да защитава тезата против. Той твърдо, когато разговаряхме с него по телефона, каза, че е против всякакви цензури. Затова, Бети, ти имаш честа да си на мястото на Калин, която въобще не е малка, доста така не лека ръкавица ти хвърлихме. Затова искам да те попитам, можеш ли да защитиш тази теза? Сигурен съм, че можеш всъщност, но защо реално ти си по принцип тази позиция? Защо? Искам да попитам. Искате сценарист, имате сценарист, на лице съм. Първо искам да благодаря за това, че имам изключително рядката възможност да застана пред камера, защото моето място е зад нея, на едно много прекрасно място, наречено ПТС. Аплодисменти за Бети, наистина това е... Вие какво ще получи? Изключително смелост. Добре, да продължим нататък. Предлагам... Ами така, като гледам, битката се очертава да бъде тежка и най-вече интересна. Дори и за мене, дори и за нас, дори и за нашия сценарист, който, виждате, уважаеми зрители, е на сцената. Аз мисля, че тази битка ще се получи много добра, тъй като виждам, момичета са доста нахъсани да я направят. Не е между момче и момиче, но мисля, че ще стане един лек змиярник. Най-важното, знаеш ли кое е? Че тепърва най-интересната част в нашето предаване предстои, а тя е именно хората, които са писали есе. Те тепърва ще бъдат избрани от Злати или от Бети и ще заповядат тук на сцената, за да чуем и тяхната теза. Всъщност тя е най-важната. Абсолютно, и всъщност само да допълня и продължаваме нататък. Точно така. Ще имате честа, уважаеми зрители, да чуете тук на живо от Злати и от Бети прочетеното есе на двамата, които след малко ще изберем по темата. Ще бъде много интересно, затова абсолютно не сменяйте канала. И да се върнем малко по сценарий. След малко ще направим въпросния жребий, за който спомена Пламен. Двамата автори от публиката ще се присъединят към нас на сцената. И така, също това е. Сега е време да прекъснем за реклами. Останете с нас и след рекламите по Евроком.